Здравейте, аз съм Шарлок Хекси и както виждате днес играм Garry's Mod PedoBear. Тък му влизам в сървъра и направо съм педо. Какво по-хубаво от това? Така, а сега е време и да се попипаме малко момиченца. Няма кой знае колко много хора в сървъра, но нищо, ще се опитам да ги изявам всичките. Мисля, че са 11 някъде. Оп! А! Не го направих този джъмп. Дем! Еми, то паралакса не се е падал от милиард години и аз съм забравял как да скачам. Нищо, ще си припомним. Веднъж го фейлнах, втори път няма. Или пък има. Не знам. Така, къде сте, мили мои сладкищата, напълнени с крем брюле? Охо, хило. Здрасти. Кики. Така. Охо. Пинки. Няма да си измъкнеш, ей. А, как се опита тук да ме въртне? Знам, пях път ето така. Тем. Ела са тук. Ела. Сега като не направиш джъмпа, ще ти хареса. Като не го направиш, ще ти хареса. Аз не го направих. Демит. Остават 2 минути 50. Колко има живи? 8. Знаете ли какво? Чудя се дали да не тръгна първо към... Ето, не. Къде беше това място, бе? Демит, обърка картата. О, то беше на там. Добре, не ми се смей, ей. Смей се, смей се. Ще видиш ти. Дали това няма да ми бъде най-слабото представяне като педо? Дали ще бъда най-разочароващото педо? Сега ще видим. Мисля, че не. Имам една идея. Само, че ми трябва малко време. Така. Я има ли тук? Ноп. Ами тук. Всички ли са там долу? Ами, окей. Идвам за вас. Тук един я го спипах. Айде да идвам. Я да видим сега. Така. Елате, елате, така, елате. Сега ви спипах. А така, танцувай си, танцувай си. А така, ей сега ще ги спипам. Сега ще ги спипам. Те си мислят, че... Охо, Лило, Стич. Ела тук, ела, ела, ела малчо. Така, ето хванах го. Аааа, здрасти, ела сега. Ела да си поиграем, приятелче. Тук някъде да бягаш, нали знаеш? Айде. Умря. Има ли някой друг тука? Горе-долу планът ми проработи. Му станаха само 4 живи. Успях да убия 6 човека. Еми при толкова малко хора, да. Повечето успях да ги убия. Някой обаче се измъкнаха от тука. Онова момиченце, където не успя да скочи. Трябваше да се втурна след него, обаче бях кръвожаден за повече. Сега предполагам се на онова другото място. О боже, минах по заобиколния път и сигурно няма да ми стигне време. Добре, все тая да видим. Ще успея ли да стигна до някъде? О, тук ми се зависят. Нагоре. Бум, няма никой. Никой. Няма да ми стигне време. Как си, Шадале? Добре съм. Веднага някой влезе, като ме видя в Steam. Very idiot person. За VIP. Добре, това ми хареса. Еми, успях да убия само 6 човека и с това ще приключим курса като педо. Време е да бягаме. Проблемът е, че ни спава надолу и... Сега трябва наистина да внима... Олеле, мале! Красота, педото е АФК. Сега значи, че някой друг ще стане педо сигурно. Кикито още е АФК. Стичи, чакай ме. Да, ето и Макса го каза, че е АФК, но някой сега от нас ще стане. Деко, кой беше той? Някъде е около нас ли? О-оу. Какво ми става, бе, хора? Не мога да направя един лесен джъмп, който преди го правих всеки път. Демит. Защо така, чакайте на таун? Трябва да печеля точки, трябва. За да си купя абсолютно всички скинове. Но това е невъзможно, защото няма да събера цял живот тия пари. Така, оп. Зак. Няма никой, няма никой. Ма, бе, той ги спипа. Къде си, бе, педи? Защо мен не ме спипаш, а? Много ли съм ти труден? Не, базикам се. Кой не си другите, мене мусти? Искам да живея. Остават 8 човека. Ох, сърби, сърби, сърби. Чакайте да не ме спипа. Ужас.
по принцип може да се скрия тук от дясно сега. Ама там видели ме. О! Скарам я къва, бе, момиче! Миракс, The Unknown Wolf и... И кой си? Митко! Хило! Този човек или не се е къпал от дълго време, или се е боядисал в черно. Не знам. Я да помириша. Аха, по-скоро не се е къпал. Така... Аз слизам 3, 2, 1. Голи имаше момиченце. То бягаше или не бягаше или не знам. Таунтвам за бонус 5 точки. Я сега... Shadow Hex. Хало. Така, ето че го направих. Просто пръста ми вече обвикна да натиска контрола и да скачам едновременно. Я да видим. Добре, изглежда чисто. Втората игра отново ме пусна на същото място. Какво е това проклятие? Често казвам, ако остана тук, ще си спечеля играта, защото едва ли педото ще тръгне да роби в тия дупки. Чакайте сега, ви от какво бягате? Или просто не знаете къде ходите? По-скоро не знаете къде ходите, да. Като не знаят картата, е така. Така... А, помислих, че това го е написал на мен. Shadow Ghost. Аха, ето този пич. Копирал ми е името! Демит! Защо? Крадец! Плагиатстваш! Аха, хило. Малчо. Ще паднеш? Ще паднеш, да ти подам ръка. Хела. Хвани, хвани. Не, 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 не хващай! След мен ли си? О, дем! Време е за рунд номер 7, така. Оу, тук сме само двама. Онова момиченце не успява да направи джъмпа. Ела тук, а така, емп. Ако някой не знае, емп е оръжие. Как го каза, не помня. Някакво оръжие, електрическо май. Все тая. Какво правиш, бе, брат? Не искам такива работи. Не искам, бе. Не искам, ти си момче, бягав тук. Далеч. Е, това създание може. Той е джендър, нали? Ти може, ама не и ти. Ти си очевиден мъж. Така, ако седя тук, дали ще успея да... АААА! Не е много хубаво седя тук. Кво? Разбягаха ли се? О, май да. Май да. Май всички бягаме, нали? Бягаме ли? Добре, бягаме. Хайде! Само да сте ме прецакали. Ще ви изчупя главите. Така като гледам, май... Да. Май това е измама. Why? Защо седиш тука? А така, мърдай, мърдай. Знаете ли кво? Ще отида да проверя на онова готиното място, дето всички винаги седят. Не всички. Той има два спота на тая ката и там долу, дето е на скока и ето това тук място. Ако сте като мене, просто шляете из картата като някои малумници и не знаете какво правите. А, тук има трупове. О, тук има чернилка. Предсакан съм. Трупи чернилка на едно място. Ето тук ако седя, много трудно ще ме хване, защото аз вече ще съм го видял, ще съм паднал, ще съм решил на къде да хвана, той няма да ме види и ще му избягам. Останаха само 10 живи. Той е бил само 2, леле, това педо е трагично май. А му остават само 2 минути. Демит, момче, стани бе, а така. Браво, дай 5. Пау! Кво ме зяпаш, а? Мале, какви сини очи. Ай, двамата погледнахме натам. Така. Готови си за скок, защото са 3, 2, 1, let's go! Няма педо. Знаеш какво? Ела пак да скочим на ново място да видим какво правят нашите приятелчета. Само да не засечем педото. Така, ще го направи джъмпа? Да. Като гледам, о-о-о! Педото не може да направи джъмпа. Обаче моето, не, това не е моето приятелче. Или е той? Ти ли си? Приятелю! Не! Погубиха те! Ще отмъстя за теб. Обещавам! Така. Базикам се. Ще се крия като мишка.
И... да. А, какво правиш за Бога? Не искам такива неща, казах. Не. Махам се. Не искам. А! Опа, този път го загазихме. Чакайте да талпна, поне да си взема някакви точки. Имах план да остана там от среща, ама сега имам друг план. И той е да продължа напред и той да не ме види. А така. Проблемът е, че това педо е малко малумно и може по случайност да тръгне на тук. Но, както гледам, не чак толкова тъпо. Хм, я да видим сега. Измъкнах се, нали? Hello? Да. Това са следите на педото. Потеглило е нагоре. Ето го. Бай, бай, педо! Натиграхте. Давай сега ние на тук да скачаме. Същност тук може да се засечем. Но няма значение. Убил е само 4 човека. Наистина това е най-трагичното педо някога. Ужас, ужас! Здрасти, Стич! Здрасти, момиченце! И джиджи! Хора, до тук ще приключвам. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, харесайте го, за да знам, че искате още PDLB. Оставете под един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте един към всичките ми социални мрежи. Може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай, бай!